Facebook, din care să vă faceți? Ne, vedem că simt. Ați Este pe frumos. Roku TV YouTube. Da, YouTube. Moia canal e tam și ghisoagam. E te, când napiși a Brawl Stars, Chris, cuite, știți la... На английски разбира. Здравейте, а днес ще игра Brawl Stars. Как виждате, не ми знали много, сега ще проверя интернето. И така нататък, не мога да влезна. И както виждате, не съм много добър и не ми зарежда интернета. И така ще прекъсна малко канала. А за сега и по-ще го напиша.